И здравейте хора, аз съм Сного и това е следващия епизод от нашата Майнкрафт поредица. Да, аз в момента стримвам и да, който гледа и изпусна стрима, съжалявам, този стрим няма да го има в YouTube, но следващите ще се постарая да ги има. И да, чуйте се за какво сме тук, вижте, тук имаме 3 глави. Взели се от сам, бе? Да. И ще биеме уидъра. Това е странно, нали? Кое? Странно. Че аз не си казах хидродозрите. Здравейте хора! Аз съм психопата. Това е поредният епизод в The Survival. Това трябваше да го дигна с един блок, нали? Кое трябваше да дигаш, бе? Чакай, какво правя? Така е добре. Любого скелети си. Оф, ние сме пълни ретарди, бе. Какво ми викаш, че така добре, то трябва да е един блок по-висок? Ма те главите не се слагат тук, отдолу, бе. Те слагат отгоре. Верно е. А аз съм... Колко е тъпо. Бегай, бегай! Аз ще ям направо ябълката. Тупо е да ябълко. Една Ние ябълка. го убием по най-нуския начин, той ябълко. Как се убием, Давай, ти не! и аз го хигна. Бляко! Точно 3 сърца. Аз за какво си парих стрелята си? Какво ще да го? Не се бирам. Ти дойде за един хит. Ама аз го убих. Абе... И да, хора... Това не е край на епизода. Да. Ще се видиме като дойде време за нещо интересно да правим. Сигурно ще е къщата, така че до после. А сега ще ви покажа моята къща. Чакай да махна сателта. Сега ще ви покажа къщата ми, където съм построил. Което... Ако бях снимал, щеше да е... Клипа щеше да е 1 час. Защото се крутих много. Когато се върна материалите. Точно материалите ги имахме като цяло. Ето я, тази къщичка. Която построих. Там Павлина почна нещо, не знам с какво. Ако не запътваш, ще да. Ето я, вътре съм го взел малко. Тук ще ми свърши това и ме мързеше да влезе. Аз между другото отвътре не видях как се направи. Да, аз почти не съм го взел. Като цяло това изглежда, така изглежда. Ти взели недър стара? Не. Не е ли в тебе? Не. Абе! Ой, Добре. И... да, ще се върнем после, когато има нещо по-интересно. ало? Ало.